около 400 души през Драгалевци, през Беглерчифлик, през Бистрица, през Княжево, плъзнаха през нощта срещу неделя по гърдите на Витоша. И при изгряването на слънцето 300 души бяха при Черния връх. Е, право да си кажа, той благородно надпреварвание ме порази. Картината, която представляваше Витоша в събота през нощта, беше до такава степен величествена, щото се отказвам даже опит да направя за описванието й. Онзи, въодушевен, фантастически устрем към небесата, чрез хиляди препятствия, онова стремително катерение по храсталаци, по каманаци, на десетки на електризирани групи, развятото нарочно приготвено знаме, звуковете на една военна тръба, сред пламналите тук-там огньове, онази фантастическа картина, осветена феерически от пълната луна. Господин Вазов, вие бяхте очевидец. Опишете тази поражающа със своето величие картина.